Уважаеми другари, тази вечер ще ви бъде отправено обръщение. Това е важно за нашето бъдещо развитие и е необходимо да бъде много добре разбрано и запомнено. Във връзка с настъпващите промени, на нас ни предстои следното. Относно БКП. Да се учреди партия, дистанцирана от старите и компрометирани социалистически пасиви, с запазен контрол върху финансовия ресурс. Изнасяне на държавния капитал в чужбина, чрез предприятията второ направление и връщането му под форма на чужди инвестиции. Да създадем удобна и контролируема опозиция. Водачите й да са предварително утвърдени от специалните служби, а лидерите й да са изцяло зависими от нас, чрез политическа лоялност, физически зависимости или чрез компромати. Ако такива не са констатирани, да се изфабрикуват. Населението да се разделя и противопоставя периодически, социално, икономически, политически и етнически. Да се създадат партии и движения, отговарящи на изброените профили. Чрез приватизация да се раздаде индустриалния капитал на безценница на наши фирми. Населението да се провокира за участие чрез тъй наречените работнически дружества, отнасящо се обаче само за предприятия с неизбежна ликвидация. Стопанската сфера да се раздели на територии по интереси, които ще се управляват от тъй наречените бизнесмени, наложени от нас. А ако някой от тях се опита да навлезе в политиката или в чужда територия, да се ликвидира, а бизнеса му да се оглави от друг. Да се създадат престъпни групи на райони, които да контролират търговски територии с цел монопол на пазара, създавайки охранителни звена. Ако тези звена изместят центъра на задачата си или решат да се превърнат в икономически субекти, да бъдат ликвидирани. Да се създаде алтернативен синод с цел компрометиране на църквата. Да се разреши навлизането на секти, да се отклони вниманието от основните устои на църквата, за да може да се ползва материалната и имотната й база безконтролно. Медиите да се ръководят от хора, които сътрудничат с нас. Добри специалисти, но без склонност към анализ. Създаващи критични интервюта за актуални проблеми, но без да се стига до ликвидиране на причините за тези проблеми. Всички закони, укази и разпоредби да се формулират така, че да нямат точно и прецизно тълкование. Милицията. Да се увеличи числения и състав за сметка на армията, като се използват хора без необходимата квалификация. Да се работи с лоша материална база и ниски заплати. В армията. Военно-промишления комплекс да бъде ликвидиран поетапно. Всички държавни служители да получават ниски заплати. Това специално се отнася за здравните работници, просветата и образованието. Най-добрите учени на планетата, другарите от Съветския изследователски институт, извършиха поредния революционен експеримент. В аквариум при лабораторни условия се заселиха рояк насекоми тип бълха. Съдът се затваря херметически, като в него се подсигуряват елементарни количества вода, въздух, храна. След няколко дни съдът се отваря и нито една бълха не го напуска. Дори и ако ограничителните стени се премахнат, роякът продължава да съществува, единствено спазвайки тази територия до края на живота си. Директивите са доведени до знанието на другарите. Вече няма другари. Време е да отворим аквариума. И нещата се отприщиха. Започна нещо, което е много трудно да се разбере, ако няма кой да ти го обясни. Добрите гонеха лошите, които пък в това време гонеха добрите, за това, че ги гонят. Мисля, че операцията е в ход.
Я вътре си. Ябълка. Самолет с грузом завтра прибывает в 11 часов в Мюнхен. Мы можно увеличить наши доставки. Говори на български, разбира. Ние може да увеличиме нашите доставки, но ако вие ни дадете някои от вашите наземни канали. Границите към Централна Европа вече са малко по-сложни по въздуха. Виждате, че нашия капацитет е доста голям. Ти си знаеш, че това не можем решим ти и аз. Вашите началници в Москва трябва да са доволни. Всички енергийни ангажименти, които имахме, са изпълнени. И ваше ще бъде доволни. Ваши отправки вече в Западна Европа. Ти си прав. Ние сме едни прашинки, от нас нищо не зависи. Все мы дети Советского Союза. И ничего с этим не сделаешь. Абе, да и не. Да, гледай го това на какво са направили. Сега ще виж къв ще те направя. Но понякога и майките грешат. Ще се примиря, дори да не ми простиш. Тая братовчетка няма да отиде на сватбата. Тя не му братовчетка, тя е страна на други. Касандра. По четвърто го повтарят. Що наше не мога да направя такъв филм? Защото църволи за това. Тихо малко, бе. Кажи, какво стана? Автомат Калашников отказан лък. Голема работа. Чисто! Чисто! Чисто. Как и съседния вход. Майор нали беше болничен? Явно ключът сте е заздравял. Трес Престивски скоро ще си строши главата. Нищо ли, сега ще го зарадваш. Това ми спаси живота. Все някой трябва да спасява. Аре, операцията си е твоя, отиде да докладваш. Господин майор. Кой нареди операцията? Аз. Защо не бях известен? Според татко има картица в отряда и не искахме да ви разваляме болничните. С татко току-що провалихте 2 години международно разследване. Това ще ни струва скъпо. Ку-ку, ку-ку. Да почнем по-късно. Слизай веднага. Ти казвам. Ти го дръж, аз ще го хвана. Айде. Ела, гълъбче. Слез долу, при батко. Без прачка няма стане. Слез долу, гълъбче. Колега, да. Нещо много странно. Сънувам един сън, обаче го сънувам един път, втори път, трети път, четвърти път, един и същ сън. На 5-тия път същия сън почва, тогава обаче идва кой? Кой идва? Лени Кравиц. Да, и изведнъж сънят става цветен. Заради един чернокош. Да. Ето го. Виждате го. Сега,
Аз не намирам нещо ненормално, но за сега ще го оставим да поседите. А как попадна в психиатрията? Нали преди половин година всички радиостанции и телевизии се занимаваха само с един случай. При моментно му помрачение, предизвикано от някакви несъществени причини, един индивид отвлича няколко човека и иска огромен откуп. Чух нещо такова. Бяха намесени хора от правителството, от армията, от полицията. Те в повечето случаи са замесени, но в този имаше по-особен контраспект на социалния принцип. Който плаща на цигулара, той поръчва му. Това е случая Цеко Цеков. И? Извинявайте. Когато преди 5 години допуснах да бъда подведен от свои служители, се заклех това никога да не се повтори вече. Сега трябва да се занимаваме с Цеко Цеков. Ще ни отрежат главите, ако не разнищим този случай. Айде, мен ще ме пенсионират. Ами вие и при най-скапаната мутра не може да си намерите място като шофьори. Случаят... Цеко Цеков. Цеко Цеков се мотае вече 2 години из коридорите на Министерството, никой не му обръща внимание. Сега Европейския съюз иска конкретни резултати за борбата с организираната престъпност. Предстоят избори. Горе всички са полудели. А ние трябва днес да разберем защо, как, с кого и по какъв начин този човек е успял да направи на маймуни цяла държава. Тези папки се съдържа цялата оперативна информация за лицата замесени в този случай. Разнищете ги. Докладвате директно на мен. И помнете, до доказване на противното всеки е... виновен. Отговорник Верев. Свободни сте. И така, генерал Господинов възложи доста тежка задача на следователите Верев, Надеждев и Любев. Цяла България е разтърсена от поредното тежко престъпление. Похитен служител от столично РПУ, награждаван няколко пъти. След като го отстраниха от корпуса за борба с тероризма, генералът оглави службата, където се разпределяха случаи от изключителна важност за националната сигурност. Похитителя по всяка вероятност е 43-годишния Цеко Цеков, безработен учител. Мотивите не са ясни. Следователите знаеха, че хаосът има свой категоричен ред и само те бяха в състояние да го открият. За сега живота на втория от заложник... Абе, какво ми звъниш през 15 минути, не ти как, че съм на работа, ма? Стефче, как си, бе? Добре съм. Вие тук ли сте спали, бе? Абе, не пити. Абе, не съм в кръст, ма ям баница, ма! Ма няма курви, бе, това са ми колегите тука, ма. Айде, буди Крум, ходи на училище. Ти какво гледаш, бе? Какво искаш ти, бе, Марио? Какво искаш? Айде, бе! Объркахте ли се съвсем? Аре, бе, кашона ли ти се скъсали? Значи, да ви обясня. Ако трябва да подредя нещата, всичко започна преди. И продължи сега. Ще викаш другарио на майка ти, на сина й. Това е една история, която се развива на границата между два века 45 години ви чакаме тука. и на границата на човешките възможности. Махай си от тук, сега ще дойдат борците, ще видиш какво ще стане. Дойдат! Това е време, в което хората бяха такива, защото живееха зле. А живееха зле, защото бяха такива. Така горе-долу изглеждаше новата ни история на прага на новата епоха.
Епоха, в която за историческо събитие се считаше сблъсъкът между Пернишки голф двойка и Софийска маршрутка. Село Перник ще ми се смее, че ме е блъснала в Софийска маршрутка, бе! Ти ще караш насрещу. Абе, ти ли си ми кажеш, бе, лайнар? Време, в което забързани седяхме на едно място. Две висши, икономическо и техническо, 4 езика, продавам вестници. Вън си, Тима. Тя на какво се прави, че няма да ми дига цял ден? Пача! Този батко е симпатичен. Сигурно ще ми даде повече от 1 лев. Още 700 взимам лаптопа. Оф, това не трябваше да го пуша. Връщам ли се от някъде? Отивам ли някъде? Две висши, икономическо и техническо, 4 езика, продавам вестници. Тази история е започнала доста по-рано. Някъде около 681. Сега нещата изглеждаха много по-различно. Може би не чак толкова по-различно. Но да се придвижват напред успяваха само по-приспособимите. И така, сред писък на клаксони, денят се раждаше. Със своите тревоги и надежди. Евлоги и Калинка. Калино? Виж нови 4 папки. Сигурно е нещо от храната. Абе, каква храна, бе, Калино, бе? Купеш от храната, добре ще да ти разбия главата, ма не. Това от нервния стрес. Всеки път, като се кача в трамвая, перфорирам билети, не се кача кондуктора и се изпръща. Виж ги тея, виж. Това от вчера. Гледай, сега това е от преди. Това е вчера. Да, това е от вчера. Гледай сега от оня ден. Гледай. Виж. От храната. Това е кой живот, мамка. Аз не можах да спочвам. Айде да си сменим дограмата. Ти луда ли си? Аз си нямам телевизор да си гледам мачовете до грамата. Някой ден ще си имаме и двете. Ще си има, да. Та, айде вече да влизаме в картинката. Единият от сътрудниците на Верев получи запалка по случай рождения си ден. Обичаен подарък в тези среди, който по-късно за малко да му отнесе главата. Не е това, което си помислихте. Та Верев, Надеждев и Любев трябваше да разпитат останалите живи свидетели на покушението. И най-важното – основния заподозрян. Дали пак да не изключиме мобилното телефонче, евентуално? Да ти изкърцат 2 зъбчица, евентуално. Няма нужда от насилие. Ние сме културни хора. Той сега буден ли е? Да, буден е. Освен това му е обяснено предварително, че този сеанс е за наша информация, но пред съда тя не може да се използва. Абсолютно всичко ни е ясно. Просто ти даваме шанс да сътрудничиш. Разбираш ли ме? Аз някои неща не си ги спомням, то беше толкова отдавна. А как се казваш, помниш ли? Да, Цеко. Цеко Цеков. Браво! Видя ли, че не е толкова трудно? Хайде сега да ни разкажеш всичко от начало. Какво си спомняш? Момент, Цеков. Внимавай. Сега ще броиме до 5 и на 3 ще щракна с пръсти и ти ще заспиш. 1, 2...
И сега вие се връщате отново в 11 ноември 2005 сутринта. Денят започва. Каква прекрасна сутрин. Пускам водата в тоалетната. Объркал съм четката за зъби с тази на Лора. Сега я измивам. Лора спи, тя е красива. Трябва да си намеря работа, за да не се тревожи, че нямаме пари. Излизам тихо, за да не я събудя. Такъв прекрасен ден. Сигурен съм, че днес ще си намеря работа. Тръгвам към пазара. Така, вече се прибираме. Вече се прибирам към вкъщи. Скъпа, аз съм! Прибрах се! Днес за малко да си намеря работа на една будка за вестници, ма като разбраха, че съм висшист, и ми подариха 2. Лора! Слушате радио Enjoy. Миличка! Най-доброто от най-добрите радиа. Лорче! Са влюбени, за всички, които обичат своите съпруги, съпрузи. Сигурно пак е при майка си. Извинявайте, чаках жена си. Не я чакайте. Имате съобщение от нея. Мерси. Скъпи, спуках гумата на Ягуара. Мина генчето и ме покани да отида с нея на покупки в Гърция. Ще се пребера утре вечер. Целувам те, корабичицата ти. Помолиха ме след като ми дадете бакшиш да ви кажа къде е колата. Това предполагаме някаква шега или... Може да го тълкувате като шега, ако не ми дадете бакшиш. Но колата ще остане някъде там. Аз сега какво трябва да кажа? Кажете тук 50 лева и ще ви кажа къде е колата. 50 лева. Каза го. Нали казахте да кажа 50 лева и вие ще ми кажете къде е колата? Довиждане. Не, чакайте, оставате с погрешни впечатления. Аз помислих, че това е някаква шега. Вие всъщност кого търсите? Карадоро Поп Халил Стефан Чуджум Иванов. Аз съм Цеко Цеков. О, извинете. Винаги ги бъркам тези две имена. Довиждане. Довиждане. Съгласете се, че има доста странни детайли в вашата история. И на мен ми се стори странно, че между номер 997 и 1001 е 666, но... Вижте, това е най-дългата улица в България. Улица Демокрация. На тази улица, за съжаление, много често стават грешки. Кой е? Пощальонът. Винаги звъня 2 пъти. Дали вие казахте, че сте Цеко Цеков? Да. Това е за вас, от жена ми. Аз имам същи. А жената, която ви даде бележката, как ви се стори? Не познавам нито жената, която ми даде първата бележка, нито втората. А Цеков изненадан ли беше, когато му дадохте втората бележка? Изненадан ли? Па той щеше да пукне, бе. Само това не. Долу ме срещна една жена и ме помоли да ви предам тази бележка. Долу? Значи още е долу. Не, качи се в една кола и тръгна. Кола? Каква кола? Няма да имаш така. Ма ние нямаме кола, дали не е станала някаква грешка? Лора се казва. А вие сте Цеко Цеков. Живеете на 3-ти етаж. Не станаха ли много съвпадения? Вижте сега, може би аз трябва да ви дам бакшиш. Проблема е там, че... Тя каза, че няма да имате. Сама ми даде, че и отгоре. Това е за вас. Вземете, пийте. Тогава какво чакате още? Помоли ме да остана 5 минути, да не се хвърлите от балкон. Бъдете спокойни, няма да се хвърля. Платено ми е, ще изчакам. Моля ви, и без това ми е тежко. Помоли ме да ви кажа... Времето ми стече, съжалявам. Какво ви каза, ви кажете? Кажете,
Моля ви се, бе, какво ви каза да ми кажете? Моля ви се, бе, кажете, какво ви каза да ми кажете? Много ви се моля. Добре. Ще ти кажа безплатно. Каза да не я търсиш. Няма да я намериш. Изпитах силна болка, страх и отчаяние, но не се предавах. Това не е вярно. Тя е при майка си. И какво разбра? Разбрах, че телефона са го изключили, защото не е платен. Да, господин генерал. Да продължаваме ли? Това с хипнозата работи. Началото си мислих, че е идиотщина, обаче там Цеков си разказва абсолютно всичко. Скоро няма да имаме работа, господин генерал. Няма да има полицаи, ще има хипнотизатори. Извинете, господин генерал. Да, ще говоря само по същество. Днес искам да разпитате татко. Нека Любов се заеме. Сам знаеш защо. Преди някой от твоите не искам да оставят сами. И Верев. Записите на Цеков лично на мен. Добре, няма проблем. Абе, махни се, бе! Играта започна. Всичко зависи само от нас. Нямаше ток до сега. Компютрите сега загряват. 1200 лева е получила моята съседка разписка, обърнали партидните номера и няма да й ги върнат и ще й ги приспаднат във времето. Не може да ми спирате тока. Я ми вижте главата. Ти ли ще ме пострижеш сега, а? Как 470 лева? Баща ми почина преди година, там никой не живее. Само един звънец работи. Прощавайте, вашия колега Тоцев бихте ли извикали? Извинявайте, може ли да не чакаме, че жената е бременна? Здрасти. Добър ден. Какво е това? Сметката за то какво? Гражданина, това са монети по 2 стотинки, има да ги броя цял ден. О, айде да не издребняваме, ако обичате. 3 кила и 200. Ток. Теглил съм ги. На адреса в момента на съседната пяка вдясно. Ще му намерите. Благодаря. Един звънец не може да навърти 470 лева. Може, може. Еми, не знам. Моля ви се. Ето, Какво е това, бе? че не казахте така? Не казах така, а така. Ключа за таблото. Не се разбираме с тези хора. А после имало корупция. Моля ви. Нали ви казвам, бе, това беше отдавна. 3 пъти ме е ударил ток от тогава. Не си спомням добре. Искаш ли ти обхъсня памета, а? Нали сега подигравате ли се с мен? Какво видя на адреса, те питам? И сега ми е трудно да говоря. Можеш ли да пишеш? Па мога, как сметки, фактури, обяснение на Христо жалби, но... Сядай и пиши. Аз Геннадий Тоцев, главен жичкаш или там какъвто си. Ами не дейте така. Какво да не дее, бе? Ти чу ли, бе? Пиши! Добър ден. Добър ден. Аз съм от енергото. Шел съм да проверя дали имате ток. Да, имаме ток. Моля? Имаме. Защо? А може ли да пробвам? Добре. От това светеше, бе. Слушай сега, мой човек. Ако се разтърсиш и изкараш 10 кита, веднага те опускам. Честен кръст. Как бе, аз съм си платил тока, вие трябва да ми го пуснете, бе. Но аз ще се оплача, да знаете. Винаги бъркам хората от пръв поглед. Ти си бил голяма гад, бе. Сега е 15 лева да ме дадеш, няма да ти го пуснем. Разбираш ли? Не разбира. Моля. Не сте подигравайте. И вас ви тресне няколко пъти 220 волта ток и вие ще забравите думата. Извинявайте. Айде, бързо. Я да драснеш на автограф, пак после, ако иска се оплаква на арменския поп. Аз ще се подпиша, за да има видимо официален документ, че вие злоупотребявате със служебното си положение. Как не ви е срам, бе, държавен служител да изнудвате за пари? Ние ще се срещнем пак. Бъдете сигурен. Ще се срещнем. Няма начин да не се срещнем. Пропусни и другия месец и пак ще се срещнем. Дихслю. За 10 лева се правиш на циркашият. А сметката ти е 333 лева и 13 стотинки. Колко? Толко!
нямате съвест! Ние нямаме съвест! Ние имаме тарифи! Да виж ли? Любев, Тоцев като че ли по работа отишъл при Цеков, нали? И аз мисля, че е безобиден. Знаеш какво? Теди при тата, нали? Защото там е малко по-сложно, пък ти го познаваш най-добре. Аз ще те пратя моите момчета да те вземат, защото смятам, че там е птичката, която търсим. Ама аз честна дума го изгладих, бе, Боги, наистина. Чисто. Ще повредиш детето, ма... Ще повредиш детето. Аз влизам в стаята, че тук има един лук. Боги, не ме остави сама. Пълно безобразие. Еско. Стой, Бързо. Как е възможно това нещо? Този човек има ли съвест? Значи само отидете с колата при Любев. Взимате и той ще ви обясни какво ще правите нататък, след което, като свършите работа, ви чакам тук. Разбрахме ли се? Добре. Ало, Вере, тук ли сте вече? Ела да видиш кой се объркал и ни е дошъл на гости. Ботор, Гипс и Теодор, да. Казвам ти нещата както са, защото не искам усложнение. Кара дуро ме извърте. И не само мене, предсака много хора. Почна да играе само за себе си. Кофти му е бизнес аурата, ако ме разбираш. Нали знаеш, какво като си еди кой си? Винаги има някой да още по-еди кой си. И какви думи си научил? Когато се съберат мъжете, почват да си мерят спомените. А между приятели не е нужно дори да се събират. Ей! Радвам се да видя. И аз се радвам да видя. Как е, Галя? Добре. На колко стана? На 4. Йола някой път да ни видиш. Не само по работа. Ело те, тате. Ело те тука. Душиците ми те златните. Как я напазарувахме ли? Напазарувахме. Половината магазин. Ей, ще ме съсипете вие мен. Разкажете са за оня, където го гледахме по телевизията. Кой? Аз то не го познавам. Абе, спокойно, бе, съд Цеко Цеков, разкажете всичко. Ама така, че и следовател да ви повярва. Защото тук малко нещо не ни вярва. Аз нямам какво да крия. Само не искам да ме забъркват с някакъв луд за някакви 10 милиона, не? Той какво стана, момчета? Коста. Стана? Не игра съм ухата. Тате, нали знаеш, че обичаме да се веселиме? Ама не знам тия дали ще могат да го разберат. Давай, милиционерите има чувство за хумор. Абе, вие нормални ли сте?
Абе, този човек ми е спасил живота, бе. Новобранец съм убил, бе. Абе, нямаше барета да не го уважава в поделението, бе. Ти ли ще му вадиш пистолет, бе? Мама ви те, пак казвам. Хайде, остави ги, нищо не е станало. Кое нищо не е станало, бе? Нали мене така ще му отрепат някой ден, бе? Е така, докато си пала цигарата. С евенти съм ги облякал. Свили в човешки дрехи. Ей, много тук. Много тъпи кучета, ей, много. Се ти разказвайте. С тия е весело, тия са откровени идиоти, те не се крият. Тия са толкова тъпи, че ние се хвалиме с тях пред гостите. Виж, бе, човек, цял ден работят, 30 лева не съм изкарал до сега. Какво да го почнам този лизми? Стари номера, стари! Ти не ми оставаш никакъв шанс. С какво да ги хранят тия деца? Момчета, айде малко по-бързо да не настигнат децата. Чичо, защо ще взимаш на татко колата? Защото е говело за това. Виж какво, въобще не можеш да ме впечатлиш. Това са ми го казвали хиляди пъти. Абе, човек, затвора ли искаш да влезна? С какво да ги хранят тия деца, искаш да почна да крада ли? Да си мислил, когато се качил в таксито, не сега. Добър ден. Може да поговорим за нещо? За какво става дума? За Цеко Цеков. Кой ли е сега? Добър ден. Добър ден. Как се казахте вие? Цеко. Цеко Цеков. Сега ще ви помоля само без излишни драми. На мен тия пинизи не ми минават. Господин Цеков, вие плащали сте си парното? този път да извинявате. Момчета, това е адрес. Братчет, какво ще да се име? Догово, братчет, догово. Тоя номер с грешния адрес го знам. Ние сме съдия-изпълнител. Вие, господин Цеков, знаете ли колко пари дължите на Топлофикация? Ние много време ви отлагахме. Аз съм безработен и затова миналата година... Решихте да карате гратис. Не, в никой случай аз не съм такъв човек. Просто с жена ми решихме, много съжалявам, че в момента няма да потвърди думите ми. Сега остава да ми кажеш, че и жена ти те е напуснала. И вие ли знаете? Ей, стари номера, Цеков. Абе, как всички сте безработни, бе? Как всички ви напускат жените? Ей, голем катил е това българина. И за врата да го влачиш към Европа, пак ще драпа назад към безотговорността и живота на чуж гръб. Или само ще лежи и ще вика: много бавно ме влачиш, и ще плюе в гърба ти. Ей! Бате, какво се загледава? Абе, тази картина е много ценна. Що, бе? Кой е рисувал, бе, бате? Не знам кой е рисувал, ама гледай това от мен, бе. Какво се смееш, бе? Какво разбираш ти от изкуство, бе? Вижте, дайте ми само възможност да ви обясня и ще разберете, че не сте прав. Като си толкова зле, що не си седя на село при овцете, ами си дошъл да се ръчкаш тук в София, бе? А? Мога да ви кажа, че първо на първо аз съм роден в София. Както и баща ми, както и майка ми, както и дядо ми. Чакай. Ще ти напомня само, че Хан Аспарух не е бил софиянец, да не отидеш много далече. Вижте, дайте ми възможност само да ви обясня. Цеков, ясен си, бе. Сега си изпразни хладилника, да ми стане много мъчно за тебе, че си умрял от глад. Сега сигурно ще останете много доволен. А какво ще кажете за това? Не така, бе, Цеков. Не така! Забрал си да скриеш пирето и сега се правиш на ударен. Вие много ме обиждате. Това пиле е тук, защото тук му е мястото. Както всичко в тази къща си е там, защото... Какво правите, бе, хора? Всичко стана за секунди. Затова ми викат Копърфилд, магьосника. Какво правите? Взехме ли тия къла, а?
Не. Взехте ми последното, което имах. Как може, бе, всичко това, което съм трупал години, капка по капка? Изведнъж идва Копърфилд и... Каква е тази държава, бе? Опа! Държавата, това е файл от ЕГН-та. Ти си едно ЕГН. Името си може да смениш. Адреса, зъбите, косата, пола. ЕГН-то не. Това е държавата. Да. Шефе! Какво бе? Камиона не е място за спалнята. Със следващия курс. Тихо. Ма какъв Да, следващ тук курс? сме в този Цеков. Всичко е наред. Почистихме всичко. Да, само не се бутай, бе. Не ме прекъсвай, бе. Само на тапети и на дюшеме. Какво? Как не е Цеков? Чакай малко, момент. Цеков, ти как се казваш, бе? Цеков. Цеков. Как Цеков? Я кажи пак как беше. Цеков. Не си ли ти Карат Дуро, Поп Халил, Стефан Чуджум? Стефан Чуджумил. Не. Как не, бе? Не съм, бе. Как не, бе? Ти не си знаеш името, бе. Извинявай, ще извъна след малко. Честна дума, бе. Цеков съм, бе. Чакай, бе, Цеков, Карат Дуро. Не мога да има такова съвпадение на имената. Не. Моля ви се, ми Добре, върнете бе, чакай. това. Ти като си Цеков, плащал ли си парно? Аз Тебе нямам питам. парно. Аз съм си откачил радиаторите още миналата година, защото съм безработен и с жена ми решихме да ги откачиме. Това исках да ви обясня през цялото време. Как нямаш парно? Как си ги отрязал радиаторите, бе? Няма, бе. Ти ще сливици ми ли? върнете ли? Сливи ли има до сега в устата да не кажеш, че са откачени радиатори, бе? Да блъскаме ние като луди, бе. Да не сме ти частни хамали, бе. Изчезвай от тук веднага. Изчезвай! Изчезвай, ще те побъркам, бе. Ох, леле, майко. Леле, какъв номер ми извъртя това. До сега никой не ми е въртял такъв номер, бе. Леле. Какво ме гледаш, бе? Аз тук живея. Тук Верно, че тук живееш. Чакайте. Чакайте. Няма ли да ми върнете вещите? Ботора и Гипса днес ще работят в нашия район. Ако получим сигнал за ОХ на улица Демокрация 666, не трябва да бързаме. Платено. Днеска добре започва да няма. Не е съвсем добре, Митков. Липсва ни предприемчивост. Ти знаеш, че Зафиров втори отряд си купил чисто нов Кадилак. Уж продава някаква нива там, не знам каква е история. Само не ми казай, че не знаеш. Зафиров и партията му се отвориха на обиски. Бръмчат на поемни лица. Какво? Отиват да правят обиск и карат поемното лице да набута веществени доказателства и после търскат домакина. Какво ни пречи да открием и наш филиал? Само ни трябва поемно лице някъде. Чакай. Те Ботори и Гипси, като минат днеска през той няма да знае на кой свят се намира след тях. Ние що не минем да визитираме след тях? Катастрофа, гледай. Не се научиха да карат ти идиоти, бе. Взех някой лев, стана ти лошо. Гипс, ти знаеш ли коя пачка лети най-високо в небето? Мъжкия корморан. Не, бе. Патката на космонавта, бе. Щам патки гледат ли, бе? Гледат. Гипс, спри, бе! Ое, Ботор! Я върни малко. Гипс, ти като малък каска носил ли си? Това не съм аз, бе, да...
Къде си, бе, будлук? Мотор! Какво бе, Гипс? Тук няма телевизор, бе. Човека мога да си нема телевизор. Мач почва след малко. Къде ще го гледаме? Къде? Не. Така не може да се работи. Това ще го даде. Вие сте? Човекът с аквариум. Какво стана? Събудет? Цеков. И като му набиха една глава банишорска, и то не падна, а направо се разля по пода. Обаче го познавам от някъде. Извиняй, ядох цаца. Що ме ришиш на патка? Защото цацата плува в морето и се храни с патка за това. Ама патката се храни с цаца, а не цацата да искал да е патката. Ами ако е бил някой голям цац? Какво? Цац си взял патка. Що да не? Има двама човека над мен. Казвай, ще даваш ли парата, защото мача почва и сметам да го гледам. Коя пара, бе? Никва, бе. Оне 360 хиляди евро, дете ги даде шефа. Ма знаеш какво? Ние не сме такива за пари. Ние парите ги берем от дърветата. Искаш, ще дам още малко. Не, чакай, аз ще му дам. Аз ще му дам, бе. Аз ще му дам. Не, чета, няма нужда. Имате някаква грешка. Гипс! Объркали сме вратата. Айде да си ходи. Извинявай. Довиждане. Довиждане. Грешка, обърках вратата. Голяма грешка. Това пак изключи. Какво става, бе? Цеков! Това нормално ли е? Не е нормално. Кое е нормално? Как да бъде нормално? Спокойно, не си ги гушнал още. Тренираме. Да свикваш. Що ме биете, бе, хора? Това работим. Па вие мутри ли сте? А ти Колумб ли си, бе? Не, бе. То се каже друго яче. Тук трябва да му е някъде името по фрактурите. Ма дали вече няма мутри в тази държава? Намират се още. Тук, там, у нас. Тъй като гледам, най-вече у вас се намират. Ето го, бе. Кара, Дуро, Поп, Халил и някакви други там. Не, само това не. Чакай, бе, Шумахер! Чакай, къде ръгна, бе! Цялата документация у нас. Товарителници, фрактури. Шефът ти дал легален бизнес. Ти какво искаш? Бълък ли е шефа, бе? Бълък ли? Чакай, бе, Гипс, чакай. Чакай, бе. Бълък ли е шефа, да? Не. Ти мене познаваш ли, бе? Гледай го, като ти приказва, бе. Познаваш ли ме, бе? Не. Аз къде те познавам? Друг път гърбил ли съм те? Не, за първи път ми е. Ето, затова боли толкова, бе. Дай на човека възможност да се изкаже. Момчета, само ме чуйте, бе. Днеска пощальона идва два пъти. Браво. Има такъв филм "Пощальона идва два пъти". Аз сам, бе. Ще лягаш ли сам или да ти помага? Лягам. Ама какво ще правите? Профилактика. Ти само няма да се притесняваш. Първо ще натроши краченцата. После ще натроши ръчичките. Връщаме се на пръстетата и ги правим равни на едно с котлето. И ако продължаваш, се правиш на отрепан за мангизите. Ето, това е мой любим инструмент. Ще изсвирим симфония за 32 зъба на Рашпила. Така не може да се работи, бе. Той припада през 15 минути. Спокойно, бе, Гипсо. Спокойно. А той ми вика, какво спокойно, бе, какво спокойно? Дай хоме да претарашиме нещо, ако има за да нас останало. Ама отидехме, нямаше нищо за левкане, да ти кажа.
Здравите осигуровки платени ли са? Да. Хайде. Как се казвате? Евлоги. Той не може ли да говори? Може, но побой си прехапа езика. Иначе е здрав като камбана. Доста са го разхлопали. Сякаш е досил всички монаси на Шаолин. За какво го биха? Заради мен. Браво! Все още има мъже, които застават за жените си. Иначе нямаше да се разминете с по едно синьо око. Така ли е? Така е. Нещата са много добре. Той е стабилизиран, чувства се добре. Като излезе от кома след падането от третия етаж, започна да рисува. Да, знам. Хубави рисунки. Болницата си плащаме тока с неговите неща. Добре се чувства. Оня ден се опита да рисува с крака, но падна. Гипсирахме го, но всичко е наред. Не се безпокойте. Само ще ви моля, не се задържате много при него. Трябва да си почива. Благодаря. И след всичкото, което направихме за това общество, колегата е под земята, а аз 2 години в гипсово корито. Обществото все пак оцени подвига ви. Да не говорим, че и 2 галерии ги кръстиха на твое име. Чуда се дали си заслужава всичките тези саможертви. С колегата Златков бяхме неразделни. Винаги заедно. Да, сигурно загубата на близък колега е нещо много тежко за преживяване. А пък и сега, като те гледа в това състояние... И сега се справям, нека си. Макар, че по-трудно стават нещата. Значи ти и твоя колега отидехте да търсите господин Карадуров. Честно да ти кажа, това беше толкова отдавна, че нямам никакъв спомен. Хубаво е да си спомниш, защото ние започнахме ново разследване. Нещо ми приуша. Пепи, къде си, миличка? Спокойно, Мишо. Спокойно. Гледай го, как се... Снимал се само с някакви ракетки и самолетчета. Кой е? Моя клас! Какво? Какво прави тук моя клас, бе? Абе, то откъде има моя клас, бе? Гипс? Това ли, бе? Гипс, тук съм 6-ти клас, бе. Моля да ме познаеш. Кой си? Кой? Най-якия, кой? Това ли, бе? Не, бе, това е Краса дебелата, беше ми гадже. Аз съм ето с мустаците. Ти от 6-ти клас мустаци имал ли си? Пък бех най-постоянния 4 години. Гипс, знаеш кой е? Кой? Абе, ние май верно сме объркали човека, бе. Другарю Цеков. Другарю Цеков, събудете се. Другарю Цеков. Другарю Цеков. Аз съм Сашко. Кой Сашко? Какъв Сашко, бе? Сашко Ботора. Сашко Тъпото. Дето тренирах борба. Веднъж ви бих пред училище. Не си ли спомняте? Сашко, ти ли си, бе, моето момче? Аз съм ми другарю Цеков. Вие как ми изкарахте акъла? Що ме лъжете, че не съм ви гърбила? И аз толкова пъти съм си мислил за вас. Но, Сашко, аз тогава не съм виновен. Той учителския съвет взе решението. Айде сега не дайте да скромничите. Не, бе, Сашко, наистина, бе. Аз им казах, че си млад. Другарю Цеков, мене като ми изключихте, ме приеха в ТВУ. Там станах републикански шампион по борба на всички ТВУ-та. После влезнах в казармата и ме вкараха за 2 години на топо за пребиване. И като се уволних, ме вкараха за 3 години в дисципа за побой. И шефчето, като ми виде автобиографията, ми вика: Йоар да мен си, Сашко! Йоар да мен си! И аз не знам къв Йоар съм, другарю Цеков, ама после кефти коли, кефти курви, кефти яхти, Макдоналдс. А вие как я карате? Нещо да помагаме? Сашко, вие с нищо не може да ми помогнете. Ботор! Извинявай, ще ви разваля сбирката на класа, мач ще почне. Ето това е моят мобифон. Ако има нещо, звънете ми. Мене по кафетата всички ме знаят, Сашко Ботора. А полицията, като чуе за мен, направо умира от смях. Гипс, взе ли куфарите? Беге от тук е буклук. Нема го закачаш, това е мой човек. Другарю Цеков, разбирате, ако ни види конкуренцията с празни ръце, много ще ни ме етапат. Нема да се плашите, другарю Цеков. Разбирате ли? Гипс, пали ме.
Айде нашите, оле, айде нашите, оле, Защо бе, хора? Защо бе, хора? Господин Велев, според мен се налага да успокоим малко топката. Пациентът е в много тежко състояние. Да спреме за момент. Ами не е толкова просто. Да е прав. Един момент. Да. Действай както прецениш. Но носиш лична отговорност, ако с него се случи нещо. Не беше той. Правете какво смятате за правилно, но носите лична отговорност, ако нещо с него се случи. То се е случило вече. За да се направи хубава супа, трябва много неща. Добър майстор, добри продукти. А за да се развали, стигат само 3 капки урина. Прав ли съм? Разбрах ви. Ще бъде изпълнено. Слушам. Номер 1. Притискат ми. Искат му главата. Но няма да предприемаме нищо, докато не говоря лично с него. Той сам се овади, сигурен съм. Надявам се, ми вярваш, че нямам нищо общо с тази работа. Той Цеко Цеков наистина е бил там. После какво е станало? Кара Дурук в общо има. Нямам никаква представа. Вие не го разпитахте ли? Ти нали знаеш къде е сега? Посланик в Ингушетия. Аз не мога да го разпитам. Генерал се занимава с това. А оттам казва, че е на лов в тундрата и няма връзка с него. Генерал го чака да му се обади. Аз мисля, че неговите са му дигнали мерника и той се крие. Генерал как е? Железен. Той дали още му опреква? Всеки сам си избира пътя. Ти избра този и ние останахме на стари. Ти се чудиш каква кола да си купиш. Ние се чудим как да сложим бензин в служебната. Може да се окаже, че ти си прав. Важното е да не спираш. Ще казвам ти го, защото знам, че е важно за теб. Да чувам шум от стъпките на генерала. По моя път. Да чувам го от много сигурно място. Предполагам, че го казваш, защото не вярвам. Както е. Казвам ти го само, за да не се разочароваш някъде. Ти парите взели от Радор? Аз не съм за тия пари. Не съм за никакви пари. Просто правилата трябва да се спазват. Лесно да го кажеш, когато ги имаш. Дълговете трябва да се плащат. Един ден сервитьора идва, всеки си плаща борчовете. Който са по-големи, плаща повече. Я, мама, махни на кръстника. Съм забрал, че съм ти длъжник.
Любев, ти мислиш, че татко е чист. Това може само да нарадва. Но да не бързаме с заключенията. Те са за накрая. Качи се в поделението, там те чакат момчетата, които оцеляха от акцията. Разпитай ги и после на доклад при мен. Чакай! Татко каза ли нещо за мен? Не, само попита дали си му простил. Не трябваше да включваме Любев в това разследване. Не знам какво стана. Аз задавах на обикновен въпрос. Той... Не може да останете тук. Пациентът има нужда от почивка. Той вече се почива 2 години. Не разбирам иронията ви. Трябва да ви помоля да напуснете. Слушайте, искам да ме чуете много внимателно. Аз съм от отдела за специални разследвания от особена важност за държавата. И сещате, че не съм дошъл на свиждане на болен художник. Но той е ваш колега и герой, а вас дори не ви познавам. Този наш колега и герой да се ползва с добро име сред колегите си, това първо. И второ, мен не е хубаво да му опознаваш. А трето, искам сега на този герой да му дадеш едно лекарство, с което да продължим разговора си, но този път откровенно. Но аз... Сестра, 2 доза делизит. О, ще имаме купон! Сестра. Не ви е лесно в тази болница. Горчива обич, тай-рай-рай-рай-рай. Добре, как разбрахте къде точно живее? Много просто. Отидахме просто на адреса и той там си викаше помощ, помощ! Толкова бързо дойдохте. Повиках ви, защото едни ме пребиха. Вижте, господин, ще правим обиск за съседния ход и ще ви помоля да ни станете поемно лице. Друг път присъствали ли сте на обиск? Не, никога. Много е просто. Ще ви зададем няколко елементарни въпроси. От вас чакаме лесни отговори. Работите ли? Не, безработен съм, за съжаление. Защо? За съжаление, това е верният отговор. Как сте със зрението? Късоглед съм. Чудесно, ще седим на разстояние. Ама аз... Защо на разстояние? Аз не виждам надалече. Как сте със слуха? Чувам много добре. Това не е толкова много добре. Колега. Сложете си тези тапички в ушите, когато започне обиск. Не разбрах кога да ги сложа. Преди да започне обиска. Когато позвъним. Аз нали съм с тапи в ушите, няма да мога да чуя звънеца. Като видите, че вратата пада, защото сме взривили, значи звъним. Разполагате ли с алкохол в къщата? Не, имаше една бира, ама те изпиха. Колега. Но ние сме подготвени. Изпийте това шишенце до половина. Благодаря, не ми се пие в момента. Абе, ти май наистина не можеш да сработиш с колектива. Затова си безработен. Пи! Пи. Хайде. А имате ли нещо безалкохолно за разреди? Ние да не сме ти рум сервис. Пи! Спокойно до половина, че имаме още един свидетел. А по върната на карак да го излизаш. Я се покажи езика. Добре. Гонете си каквото искате, аз отивам да ям. Камерата да не спира да работи. Да. Значи Цеко изпи ракията и после... С Златков не вярвахме, че ще е толкова лесно. Като го усетихме, че е баламурник и първо му набутахме едно пакетче наркотик. Това не е ли малко незаконно? Що ме под пагон, значи е закон. После автомат Калашников, взе го. То е истински, бе. 2 ръчни гранати. Ма тия истински ли са, бе? Истински са, бе. Оле-ле, майко! Но той като го пусна алкохола, трябваше да предприеме нещо по-сериозно. Дай да го надрусаме. Ще излезе по-ефтино. Как ще го накараме, ако не иска? Няма да го питаме. Ти бе играчки, бе. Ела, седи тук. Как ме изплашихте, бе? Седи. Не мога да се да боли, бе, корема, бе.
Много му се събра днеска на човек. Много идеи. Жена му сутринта го е напуснала. Нали казахте, че ще я намерим? Ще я намерим. Къде ли е сега? Не са някъде по морето. Не, бе, хора, не вземайте С някой баровец, с сини очи, висок. Знаете ли как ме боли корева? Рус, на голема яхта, големата каюта. Са си играе с големия му пищов. Хикс, ела. Дълбокото гърло. След обед в обора. Снежанка и седемте джуджета. Ай, стига, моля ви се, бе. Аз то не съм го гледал. Те са го правят, бе. Аз не е ли, бе? Стига, бе, моля ви се, не. И аз си духни на станцията. А са, ако ги видиш, какво ще им направиш на... Ще ги помоля да не са така жестоки. Ще ги помоля само Лора да се върне, защото тя е... Сиво искърско говедо. Къде е то, де ще му правим обич? Ако го викаш слово! Губнаш ти, бе! Сега ще те включам в контакт, аз те... Колко? 2000 евро! Колко? 5000! Откъде, бе? Не го бийте! Свободното си време работиме като катаджи. Да не мислите, че някой ни ги подарява. Слизаш долу до патрулката и до 2 минути се връщаш тук с парите. Иначе е тоя шигурския керчан цветарника. Разбрали ме? Изчезай! Златков, не се бави, моля те. Как ми приличаш на един художник? Милионер. Ти знаеш ли аз кой съм? Аз съм Цеко Безсмъртния! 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 Ти си Цеко безработния и правиш голяма грешка. Сега искам да знам всичко, което може да си спомните за акцията. И най-малката подробност, която ви се вижда незначителна, може да се окаже важна. 263. Знам какво е да загубиш колега. Абе, ако не беше ония идиот, всички щяха да са живи. Полковника с вас е тръгнал от поделението. Не, вземахме го от една сватба. Пиян ли беше? А то моля го разбереш него, винаги си мирише на ракия. Обкръжени сте! Всяка съпротива 289. 290. Събранете сами! Няма да преговаряме! С вас! Кой ме разсейва, бе? Кои сте вие, бе? Какво сте се разкрещели? Ние сме корпуса за борба с тероризма. Похитили сте наш колега. Кои? Похитили сте наш колега. Кого съм похитил? Господине, за мене става дума. Те са луди. По-добре да се предадеме. Ти ненормален ли си, бе? Точно съм ги набарал. Прощавайте, какво се е случило? Пребери се ли, госпожица? Тук летат патрони. Нещо опасно ли има? Терористи са похитили наши колеги и го правим на шаф. А вас не ви ли е страх? Миличка, него трябва да го е страх. Мене не. Ами, защото имате голяма пушка, нали? Гърми ли? Нямам засечка до сега. Ти как се казваш? Имаш ли си име? Приятно ми е, Клаудия. Приятно ми е. И аз съм Шопо. Аз пък съм модел в една агенция. Страхотно. Той нареди да стреляме. Как така нареди? Нали вътре имало заложник? Не е така.
Дъщеря му Краса Дебелата на времето избягала заради ботор от тях. И ония го мрази в червата си. Гаджета са били. Какво бе, не са ли бе? Познавате ли Сашко? Кой Сашко? Сашко Тъпото, ботора, ден тренираше борба. Познаваме го и то много добре. Аз го направих него тарикат. Така че, внимавайте! Що не казваш в началото, бе? Ора! Значи кухнята оживя. Стъклата. Куршуми навсекъде. Значи винаги съм се питал какво е да хърчат куршуми около тебе. И какво е? Назрах се! Вършите ли? Доказателство номер 3! Свободни! Как се хвърля това? Изърпай кълката! И... Хвърли! Другото, бе! Ма те са истински. Какви беха исканията ви? Какво значи това? Трябва да им кажеш колко пари искаш. Аз не искам пари. Ама те това не го знаят. Лошо ми. Става, искай пари, бе! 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 Става, искай пари! И вие какво, плашихте ли се? Оплаших се, ама нали колегата Златков каза, че трябва да бъдем предприемчиви. И аз поех инициативата в мои ръце. Не стреляйте! Аз съм заложника. Срещу мен има насочен автомат. Исканията са за $1 милион. 2 милиона долара в дребни банкноти, кола до летището и самолет до Карибите, зареден с керосин. 3 милиона долара в дребни банкноти. В противен случай сградата ще бъде взривена, аз убит. Та работа не ми харесва. Трябва да остана сам. Какво правите в входа, бе? То ни е в района. И, нали знаете, има рецидивисти всякакви. Крадат кружки, драскат по стените. Колко човека са горе? Само двамата. Говори ръководещият операцията. Иска $5 милиона в брой. Кога станаха 5, бе, полковник? Нали бяха 3? Мирно! Далей, со! Подъп! Марш! Не мога повече, има стена! Повече не ти трябва. Пресъмри се! Запуши ушите! Ти го видя. В първия момент не повярвах, ама... Какво? Аз този полицай го познавам. Веднъж ме спря за без колан. Аз му казах, че съм колега от поделението, а той се нервира и ми взе 20 лева. Не съм казал, че такива трябва да ги трепят, ама... Той тръбата по принцип трудно си разбира, но иначе е читал момче. Това докладва ли сте? Никой не ни е питал. Те ме избягват да ми задават въпроси по принцип. Още тогава си знаех, че ще има баки. Какво ти казах там горе? Моли цял живот да си бил строителни войски, накрая да не правят чест баш на нашето поделение. А той хрупанката е стара лисица. Май ще ни прегрупира. Последната акция двама от нашите загинаха, а беше само учение. Отпусни се, бе, Сандо. Каква няма една, koja да се съвлече, бе. Значи, така поти отива да си голичка. А така моето професионално мнение, все пак и аз гледам през оптика непрекъснато.
Аз знаеш колко снимки имам? Много. Много снимки, обаче там и мама не мога ме познае, защото са се рентгенови. Кой ще? 027. Последно, колко нули? 2. Ти беше това, дете трябваше да събереш информацията. Това е вярно. Кладе. Невъзможно е да спрем тока и телефона на похитители по този начин да го откъснем от света. Защо? Защото вече са го откъснали от енергото и телефонната централа. Събрали данни за лицето. Лицето се казва... Изпегаме! Лицето се казва Цеко Цеков, 43 годишен е осъждан, биш учител по математика. Млъкни, бе! Млъкни, бе! Пей с газа си! Ало, господин полковник, чувате ли ме? Господин полковник, чувате ли ме? Чувам тебе! Кажи! Ало, до центъра, господин полковник, чувате ли ме? Кажи, чувам те. Търси ви лицето Кара Дуро Поп Халил Стефан Чуджум Иванов. Кой бе? Чуджума ли бе? Абе, внимавайте да не го паткате! Чуваш ли? Внимавай! Край! Край! Абе, то ме раздачи, бе! Абе! Той как се държа? Как се държеше? Народен представител с картата напред. Какво ще му кажеш? Първени. Много се радвам да ви видя. Заповядайте. Кики селяк зализан. Слушай, малко съм ядосан. 3 денонощия не съм спал. Бях на конференция на Женевското езеро. Трябва да съкратиме 30 на 100 от преподавателите. Жена ми заминала някъде с Ягуара без да ми най-малка да представя къде сега и то рекетьор. Я ми кажи, какъв е то, дето иска $7 милиона? 7 ли станах? Нещо съм пропуснал. Аз знам, че той поискал 3. Ти си закръглил на 5. Съвсем нормално е с моето идване да станат 7. Да. 3 за него да фъска. Да. 1 за тебе за пенсия. Доволно. 1 доволно. И за мене там, каквото остане. А сега, като ги преброих вече, са точно 7. Не съм сбъркал с тебе. Какво ще поръчате? Водка, уиски, фастъци, бадеми. Меню някакво нема ли, бе? Менюто е какво поръчате? Когато котката заспи, мишките пируват. Докато разберат, че тя всъщност не спи, а чака да се угоят. Но тогава е късно. Какво? Мазето. Веднага идваме, господин генерал. Какво искаш, бе? Яс, тук е. Аре, изнасяме се. Генерала ни вика в службата. Да ми дадеш касетката. Ще говорим в мазето. Да го водиме да си ляга, човек. Той да с нас. Къде отива? Само не пречете. Благодаря много за съдействието. Този случай е от изключително важност за държавата. Ще ви пратим документи за изнасянето на Цеков. Докторе, спокойно, друго и не можеше да се очаква. Еба си майката. За мен го оставяте и го пригответе за Хикс. Без да го биете. Аз сега идвам. Шопа му е вързало, да знаеш. Стига, бе. Давай, слушай. Аре, Шопе, кажи. Шопа е най-силен на света. Копеленце гадно! Вързало, а? Ти представяш си да стана певец в Пайнер и да те взема да играеш в мой клип. Драматично. Да си номер 1, а? Колеги! На районното на чистотата минете! Кажи, бе! Бързите, защото съм накосъм от смъртта! То
че си милионер? На здраве! На здраве! На здраве! Бег! Таман стана хубаво. То пък кога намери? Знаеш какво бе? То остана горе без заложник, бе. Да му пратим некой от моите. Нема, това си го знаме само ти и аз. Да. Твоите ще трябват ли? Гроб сме. Остай останалото на мене. Беги, разчети ги тя. Аз съм. Трябва ли да избият половината град да стигнат парите от тук? Кое? Сигурни ли сте? Внимайте, ако не е така и... Много си бърз, бе, полковник. Парите пристигнаха. Дай да ги преброим бързо. Сега тук са 7 милиона. Аз се разписах за 10 милиона. Казаха, че вие знаете защо. И ти от министерството много се разглезиха, бе. Ало. Те са в левове, бе. Казаха по фиксинга на банката за деня. Ало, чувате ли ме? Не го дига. Ало, чувате ли ме? Нали имаш пластичен зрив? Ало. Тебер. Отиди ми намери едно също такова куфърче. Сложи го вътре. Ало. Ама така, че само като барне ключалките и кажа мяу. Чувате ли ме? Ало. Разбрали ме? Слушай движение. Ало. Терориста. Ти терорист ли си, бе? Аз съм, да. Кажете с какво мога да ви бъда полезен? Най-после се реши да извърши престъпление, а? Защото разбра, че с честен труд на Само, че трябва да знаеш, че на твоя гръб се пишат 3 пъти повече от парите, с които си тръгнеш в момента. Така е било преди, така е сега, така ще и за в бъдеще. Ако на времето ти строеше комунизма, ние живеехме в него. Ако си мислиш, че ти да окара демокрацията, като поскачеше по студени площади и крещеше дебилни лозунги, жестоко се лъжеш. Ние си я докарахме и си я подкарахме като циганеново колело. Аз съм те поставил в една тъмна стая с най-близките ти. И отгоре, като ти шибна шамар и хваща за гуща най-близкия от тебе. Понеже и той е шамаросан, ми се изпотрепват един друг. Изненадваш ме единствено, когато ти дигнат цените, пак си плащаш. Много ти е, пак си плащаш. Ти ще влезеш по кръстословиците, бе. Човек, който няма пари за нищо, а плаща данъци за всичко с 8 букви. Българин! Като мишленце си, бе. Шуша. И си траеш. Стани, бе. Извърши някоя революция да завъртиме някой лев. Но помни, всяка революция е престъпление. И ако аз нямам полза от него, то не може да остане безнаказано. Айде, слез долу да си пребереш парите с съдружник. Вече сме съучастници. Влизай, полковник, влизай. Не съм сбъркал с тебе. Заповедта изпълнена. Време е за пълни. Ще те попитам нещо. Искам правилно да ми отговориш. Не се ме тъпете така, бе, хора. Знаеш как ме изплаши? Къде са парите? Къде са парите? Ако вие сте посолство, аз съм артелчик. Как така не може да го намерите? Вие на почивка ли сте там? Ако случайно, ама много случайно ви се обади от тундрата, кажете му, че генерал Господинов е чакал достатъчно. Вижте, бе, хора, няколко години всички ме питате за някакви пари. Аз не знам за какви пари става дума изобщо. Честна дума, кълна се. Аз съм безработен учител по математика. Какви пари мога? Ще си спомниш. Джентълмени! Кой гаси лампата, бе?
Ей! Добър вечер. Търся господин Карадоро. Аз съм. Кой? Вижте, я ми се разкара от главата. Извинете, цял ден търся господин Карадоро. Искам да му предам съобщение от жена му. Ти знаеш ли кой съм аз? Знам те, бе, ти си един нещастник, където жена ти избяга сутринта, защото нямаш пукната стотинка. Ти мене познаваш ли ме, бе? Знам те, ти си Цеко, живееш на третия етаж. Какво като се гелосил като някой селски аргени? Коца, дикотърба! Ти си организирал всичко, нали? Изценирал си отвличане, знайки чаш ще доря. Мисля си да прибереш парите в Шорец, съм оздравил с помпата. И некого ще да бъде трупа, който щяха да намерят. Фире! Така, Фире! Може ли да свидетелствате, че този човек днес сте видали на посочения адрес? Да, това е Цеко Цеков. Аз може да бъркам имена, но физиономии никога. Само малко се е позализал. Слушай, на паркинга е черния ми Мерцедес, вътре са ми документите, там пише кой съм. Не съм Цеко Цеков. Като не си Цеко Цеков, що не ми кажеш тук 50 лева? Не нося никога пари в себе си, защото никой не ми дава да плащам. Чуваш ли ме? Но мога да ти гарантирам, че още утре ще стане шеф на пощенския клон, в който работиш. Ти още малко ще ме направиш министър на далекосъобщенията. Като ти шляптаме един шамар, тук ще те заврем в този куфърчета. Идиот! И министър мога да те направя. 070, чуваш ли ме? Слуша. Навари ме паркиран чермен Мерцедес, видиш ли го? Да. Цела нощ нали него си го гледам. Обслужи го веднага. Какво? Приди го веднага. Шефе, шегуваш ли се, бе? Такова нещо може да се взривява. Това е знак, взривило ти казвай. Боже Господи, прощавай. Ти си заложил бомба в колата! Видя ли този изрод? Искаш да се качиш в колата и да те взриви спокойно. Стойте, то човек! Не това! Оле, мати, бе! Оле! Нямате право. Вие знаете ли кой съм аз, бе? Ще ви попиле цялото поделение. Навсякъде после се писа, че Цеко го е взривил. Извинете ме с малко. Оле, бе, дежда в вода ли си? Не. Да. Иска би някаква стотинка за телефон. Къде ще правим анализа тази вечер? Няма да правим анализ, защото генералът тръгва за 30 минути. А в цялата сграда спрят ток. Излезе ли нещо интересно от Цеков? Ами не, преместихме го долу в мазета. Защо е там? За да попълва лексикон. Чай, че тук ще се убия. Верев, да не си го пипнал, ще ти откъсна главата, знаеш, че мога. Отчет имам 5 минутки. По-накратко. Как загина полковник? Това никой... Абе, човекът ти каза, че бърза, бе. Никой не може да го каже това. А той е Карадоро, докато го карат към ареста, е обещал на нашите всичките генералски пагони само да го пуснат. Всеки един от вас мога да направя началник на поделението. Каквото каже аз, това ще бъде. Мъжи нещастни. Много хубавичко ще ви запомна. Всичките ще ви запомна. Само часовника ми е колкото годишната заплата на цялото изкапано поделение. Думичката прокуратура говори ли ви? И онен шопъкът не е държал. Бой. Те затова разформироваха и отряда. Никой не си призна, че го е бил. Ема, то как да си призна? Нали всички сме с маски. Ало? Здраве желаем. Добре ли сме, господин генерал? Охо, ти да не си убил някой елен с български телефонен номер. Когато стар приятел иска да те види, човек винаги трябва да намира начин. Ще те чакам в полунощ на нашето място. Слушам. Той е в България. Лоша работа.
Много лоша работа. Бъди на щрека. Оправи бушона. Не беше толкова трудно. Сега ще ми кажеш всичко! Мисля, че е сградата. Мамито ви дълба! Люлинско! Ало, аз съм, чуваш ли? Не е редно да ми звъниш. Днес наистина дойдох по работа. Слушай, имам две новини. Едната е интересна, другата е важна. С коя да почнем? Важната. Важната е, че Кара Дуро е в България. Нали помниш какво ти казах за генерала? Имат среща в полунощ. Единство, творчество, красота. Здравей, здравей, ти наша асамблея, здравей, здравей. Его майстор. Този път няма да стане. Кабелите са станали на въглен. Какво му баваме на това? Дай да му фърляме половин час шутове, да видим дали няма си кажеш всичко. Математик. Аз съм за. Чакай. Айде! Какво му стана това, да не го обидих нещо? По нас е кръв. Става му лошо. И какво правим последно? Ами като няма ток, действаме. Аз обаче отивам първо до Кенефа. Чакай, не влизай. Как ти да е? Браво, да. Ми вися тук една трамвайна спирка, прибирам се вкъщи. Що? Сега по това време. Ситуацията е много сложна. Нямам на никого доверие, не мога да се справя сам. Искам да отидеш на място. Добре. Тръгвам веднага. Ай. Какво е това? Слънчоглед. Декоративен. И колко струва? Ами, 9 лева. Ти луда ли си, ма? Аз защото обичам слънчоглед. Като обичаш слънчоглед, купи си слънчогледови семки. Какво ги потътри тия дървета? Е, ти пица. Пица? Декоративна или истинска? Истинска, декоративна. Е, трамвай идва. Трамвай идва с само с един билет. Ами да изчакаме друг. Не. Краката ти оттекоха. Ще вземеш да настинеш. Тръгвай. Ами ти? Аз ще вървя пеш. Но това са 4 спирки. По-добре 4 спирки пеш, отколкото 4 обрива калина. Върви. Хайде. Върви. Защо се промъкваш като крадец? Защото не виждах. Имаше ли някой друг навън? Беше тъмно. Умях. Бафа? Благодаря. На вързан човек и на диво куче Вафа не се отказва. Това е една поговорка от Видинско, мисля. Вафа? Да, господин генерал. Идвам веднага. Вафа.
сега се връщам. Правете то ток, защото генерал стои без ток 30 минути. И сега се връщаме. Остави я тази звеш. Светни ми с това, ще гръмне таблото. По-високо. Проблем ли има, господин Гео? Самоуби се. Дръж това. Дай това. Знам, че винаги мога да разчитам на приятели. Има ли някой? Сега ще светне. Имам нови планове за тебе. А генерала не влиза в тези планове. Бъди категоричен. Здраве желаем, другаро генерал. Дали се радвам да те видя, ще ми кажеш ти. По-бърз си в пристигането, отколкото в плащането. Ма вие май още не може да повярвате, че не съм ги взела с тия пари. Аз като добър играч ще подам топката. Ама то камион с топки, дето го искате от мене, няма откъде да го взема, бе, човек. Разберете, не съм аз. Ако не мислихме така, сега нямаше да си посланник. Дръж това. Дайте. Мене най-много ме я, че не взех аз тези пари. И знаеш правилата. Получаваш дълъг пас, връщаш къс. И който не плаща на време, плаща двойно. Такива истории през мен са минали много. И се не мога да разбера кой е виновен, кой е невинен. Може пък да е един и същи човек. Може палачът и жертвата да са два профила на едно и също лице. Кой знае? Дошъл си за да ме убиеш, нали? Слушай, бе. А как щяхте да разберете? Дали наистина парите са в мене, ако ме убиеш? Червей, ние сме те създали. Ние сме ти баща, ние сме ти майка. Аз нямам майка и нямам баща. И нямам никакви роднини. И не ми трябва много добре да се оправям сам. Ние знаеме, че Цеко Цеков ти е брат. Ти си измислил всичко. Там, откъдето идвам. Нямаше брат, имаше само сестри. Цеков е твой брат. А на тебе ти е Сашка Васева. Единственото, което харесва в теб, беше виното, което пиеш. Какво стана? Опитах се да го разпитам. Не ми даде шанс. Ако всичко нещо не си прави погрешни изводи. Как дойде? Ориентирах се по миризмата.
Сега ако ме застреляш, си истински българин. Какво правиш тук? Един приятел много ми се дуеше, че ми е спасил живота и реших да му върна жеста. Беше ми като баща. Както и да ти го бях казал, нямаше да ми повярваш. Длъжник съм ти. Щеше да е навъглени. Аз не знам как ще ви се отблагодаря. Просто толкова съм ви признателен. Ако случайно ти изпадне някой друг милион... Какво имаш предвид? Обясня колегата. Какво ми разказа преди малко? За кое? Аз не разбрах как се запали сградата. Не за сградата, за... За куфарчетата ли? За куфарчета. О, ако може това въобще да не си го спомняме изобщо. Като падна батерията на радиостанцията и аз излязах да се предам и гръмна нещо и аз много се изплаших. Сигурно пак има сватба в съседния блок. И тогава видях куфарчетата. Отначало аз помислих, че са на Лора и че се е върнала. Затова ги хвърлих, за да я хване яд. Ама после като се замислих и си викам, дали не беше на някой от тия маскираните войничета? Що се смеете? На никой няма да му е приятно да му скрият нещата и да не може да си ги намери после. Те може и до сега да ги търсят. Мислите ли? Ти видя ли какво имаше в куфарчета? Не. Аз като ги хвърлих и те, после ме арестуваха и не знам какво е имало вътре. Предполагам, че може да са си държали нещо техника, така апаратура, някаква тяхна военна. А къде ги хвърли? В гаража на Симпсончето. Имах Симпсонче, червено. И какво стана с Симпсончето? Те ми го откраднаха. И аз там ги сложих. Ма то там има само кашони. Що се смеете, бе? Общо взето, това беше краят на тая история. Край за някой. За други начало. Някой нещо да попита? Нещо неясно? Моля? Полковникът. Той съвсем беше забравил заповедта си. Никой непознат да не бъде допускан до куфарчетата. Но така и не можа да се раздели с тях до последно. Какво си ятате жестоко? Цеков ли? Той беше освободен поради липса на доказателства. Започна да преподава в университета. Лора така и не се върна. И той посвети цялата си страст на любимото си занимание – авиомоделизма. А другите? Тоцев. Как не те е срам да спираш на жената тока, бе? Само че аз това работя. Внезапно си припомни думата Р. Райна! Радост! Ракия! Митков се обърна към вярата. Когато му махнаха гипса, Господ му взе таланта да рисува. Ама по някакъв начин продължи да го издържа. Евлогия и Калинка сбъднаха своите мечти. Те не искаха и кой знае колко. А пък им отпуснаха и кредит. От банката. Евлогия. Колко ми е хубаво с теб. Подай наляво сам ли. Надеждев продължи да гони лошите. Така съдбата пак го срещна с съдията Мишев, който беше злоупотребявал с конфискувани вещи и се наложи да продължи кариерата си на топло. Какъв е то теплеп? Трябва да се говори с дама. С какво да ги храна тия деца? Искаш да почне да крада ли? О, Котио. Ела при мама. Ама и тук му излезе силна карта. Голяма любов му се падна. А България имаше нов идол. С нас е младият, но много обещаващ изпълнител на Пайнер – Шопа.
Господин Шопе, разкажете ни нещо за новия си клип. Събрахме се, измислихме го, записахме го и са го въртат. Нека да поздравя всички мои приятели от поделението специално с тази песен. От мен за тях. Лично. Палатка тук, ще си опъна, ще те чакам без да бързам тук. Гипс, то Шопа е голема работа. Аз съм му бил на концерт. Ботор, тук пише, че са ми застреляни. Аз що не знам. Те журналисти са големи. Ботора и Гипса се отделиха от татко. Започнаха собствен бизнес. И за кратко време успяха да настроят целите Балкани срещу себе си. Гипс, гърбът ми! Дай назад! Май състава! Ще умреме! Какво? Ще ти първа 3-2. Хайде, дайде! Това е капия! Ботор, вече не ми е смешно. И на мене. Да, тая крава такова мляко дава. Какво? Симпатични са ви? Абе, и на мен. Сега ще първа 6 и ще стане бомба. Пъц! 1 и 2. Гипса се прибра при баба си, на село. Помагаше й както може. И по всичко личеше, че и двете страни са доволни от това. Ботора се върна пак в спорта. Тоя път от към по-чистата му страна. Когато някой отгоре се грижи за теб, няма начин да не ти се наредят нещата. Малката Галя оздравя напълно, защото имаше верни приятели. Татко влезе в политиката, а Любев се грижеше за неговата безопасност. Пак ти спасих живота. Длъжник съм ти. Полиция! Дай ги долу! Дай балона! Дай балона! Та така. Знам още много неща около тази история. Неща, които си мисля, че са важни, но... Мисля, че вас ви интересува единствено какво стана с куфарчетата. Абе, така и не се разбрах къде отидоха тия пари. Ама всичко е добре, когато свършва добре. И тъй. Това беше историята, която се случи на границата между два века и на границата на човешките възможности. То всъщност, тая история край няма. Кой съм аз? Ще попитате откъде знам всичко това и дали може да ми се вярва? Много нещо са видели очите ми. Така да се каже, аз цял живот се храня с информация. И това, дето сега го чете, е много интересно, ама за него друг път. Кой дърпаше конци? Много плъхове изпълзяха от дупките си. Правил бели, говориш ме капели. Дай ми идея пари и да викам бизнесмен. Маре, беги, аз съм бизнесмен. Бизнесмен, холи бейби.
Маре бегай, аз съм бизнесмен. В този трак влизам незаконно. Поздрави за първорайонно. Живота май не е бил розов. Пил ли си коктейл Молотов? В колата усилил лепа брена. Голем мерак да влезе в Шенгена. Първо бачка и после хапни. Брат ми бие цела София, аз бия брат ми. Нов стил, операция мъгла. Ролята бълха, мисията е една. Яш лукумче и чети вестници. За моя текст трябват речници. Танци, прашки, пълни чашки. Рими, юнашки, фърли фуражки. Има сделка, донеси кантара. София стана по-горещо от Сахара. Винаги съм правил бели. Говориш мен ти капели. Дай ми идея пари и да викам оу. Бизнесмен. Маре бегай, аз съм бизнесмен. Бизнесмен, хони бейби. Маре бегай, аз съм бизнесмен. Добре дошли в моята държава. Нашето мото е секса продава. В главата се въртят рулетки. Любимо хоби да се фърлят салфетки. На гишето наредени катърмейци. Викат ни новите европейци. Мергил, пиеме литри. Свалих нов БГ филм, ама нема субтитри. Закуска, гейнер и соп. Фанаха баба ти с 50 кила коноп. Балканско, народно. В кабинета се гледа злобно. Сутрин маже кремче каро. С кеф минава по Дундуков едно. Той е овчара и вдига цените. Псуваме и пасе козите. Винаги съм правил бели. Говориш мен ти капели. Дай ми идея пари и да викам оу. Бизнесмен. Маре бегай, аз съм бизнесмен. Бизнесмен, хони бейби. Маре бегай, аз съм бизнесмен. Винаги съм правил бели. Говориш мен ти капели. Дай ми идея пари и да викам оу. Бизнесмен. Маре бегай, аз съм бизнесмен. Бизнесмен. Маре бегай, аз съм бизнесмен. Винаги съм правил бели. Говориш мен ти капели. Дай ми идея пари и да викам оу. Бизнесмен. Маре бегай, аз съм бизнесмен. Бизнесмен. Маре бегай, аз съм бизнесмен.